Домейн името на твоят магазин mystore.com е много важен елемент от бизнес начинанието ти. Когато създаваш нов магазин в CloudCard, ти получаваш безплатен свободен поддомейн в сайта на CloudCard. Например, supermagazin.cloudcard.com. В случай на необходимост, можеш да закупиш нов домейн директно от нас или да добавиш съществуващ домейн, ако вече си купил такъв при създаването на магазина. Всички закупени домейни и всички съществуващи домейни, които си добавил, и всички безплатни CloudCard поддомейни са публикувани в настройки домейни. В тази секция можеш да сменеш статуса на избран домейн, избирайки бутона Активен, Неактивен. Имаш опция и за посочване на домейн като основен, кликайки на бутона Задай като основен. Можеш и да получиш информация относно датата и часа, в който домейнът е създаден. Защото с CloudCard